Много си красива, Good. Güzelim, seni seviyorum canım aşkım beni. Sen Türk müsün be? Yok mori. Аз съм циганин. Да, не си циганин. Циганин съм, вярно. Ти какъв си? Циган? Вярно ти казвам, циганин съм. Я кажи нещо на цигански. Мангалът от Буд. Кай си ям ту, мори? Чае. Имаш ли фейсбук? И аз съм учител в Twerk и ако искаш ти да безплатен Twerk да правиш, може да дойдеш при мене. Имаш и момички там, ще те учат и всичко. Аз ще ти плата... Наистина ли? Да бе, наистина, аз ще ти плата и превоз и всичко. На мене ми трябва група, която ще прави Twerk и ще идваме, пример, в Америка, ще идваме в Англия, ще идваме в Франция, ще правиме батъл, как се казва? Знаеш ли какво е батъл? Не. Ще имаш някои противници, когато ще правиш Twerk за пари, разбираш? Иначе ти знаеш ли да правиш Twerk? Да, знай, и аз мога. Не можеш с мене, не вярвам. Тя не мога да го прави. Тя не може да го прави. Стига, бе. Айде, стига толкова. Кажи къде е. Толкова. Той гледа да се отвори на уста. Той се измори. Пляшка ти. Тя не може да го прави. Не, тя не може. Тя не може. Чай да спакай. Тя не може. Ама добре, можеш. Да, добре съм направо. Ама маленката, мислям дека сестра ти играе по-хубаво от тебе. Айде. Айде. Айде! Стига. Не можем да играем това. Па стани ти на ова музика, много е добра. Стани, моля ти се, ти. Какво смешно го правя? Кой е отзад? Какво? Кой е отзад теб? Приятелката ми. Играте и двете добре. Сериозно. One eternity later. За какво ме махна? Защо си ма качил ти? Къде? В YouTube. Изтриваш клипа ти. Ще се покажиш или искаш да го оставам на YouTube? Значи покажи се! Добре. Не така. Ама за какво се срамуваш? Виждай са нещо ти кажам. Тук те виждат 2000 хора. И ви сега.
Този, когато те виждат 2000 хора, за тебе е то хубаво. Този може да ти донесе популярност За и мене да не е бидеш... хубаво. Хубаво За е, тебе. този не е просто. Ти не ли правиш TikTok, не ли се качиш как играеш в TikTok? Сигурно правиш TikTok. Еми, за какво да ти биде срам? За какво да те убиват твоите? Аз не искам да ме виждат всички хора. Ама чакай, в TikTok не ли те виждат всички? А мен не ме интересува, аз ти казах, не искам. Ама сега сакаш да се да правиме лом, да се убиме, така ли? Абе ти си шегуваш ли са? Еми, какво да правя, бе? Не ли ме познаваш ти мене? Не те познавам. Цяла България ме знае, ти не ме знаеш. Не те знам, наистина. Искам да ми изтриш клипа, моля се, не искам да си имам проблеми. Да, ще те целувам хиляди пъти тук на червената коса. Айде, целувай ме. Готово. Айде още един път. Целунах, готово. Абе, пак целувай ме, айде. Така ли? Сега няма да го изрежа клипа. Не дай, моля, обичам те, давай си сърцето си. Айде, целувай ме. Айде и тука, целувай. Ей, целунах те, готово. Айде така направим. Направи ти така. Айде. Изкарай си езика вънка. Така. Айде. Стани сега малко да не играеш кичек. Айде сега и ти малко. Ти пак снимаш, бе. Наживо сме. Махай клипа, по него качи в TikTok, а не в YouTube. А да ми го изпушиш ти мене може. Да ми го изпушиш ти мене може.